Сега Лиза искаше просто да ви покажа какво е изготвила. И аз съм толкова впечатлен. Аз искам да ви я похваля, Лиза, за това произведение на изкуството, което... Вижте този уникално изглеждащ кекс. Той е 10 от 10. Боже, той е толкова мекичък. Как може отвътре да е Той няма мек? нито една капка масло. Представете това. Той просто е много красив този кейк. Отгоре всичките плодове и леле, боже мой. Това нещо би се продавало някъде. Ти удари си главата докато... Айде да направим giveaway. Giveaway на какво? Просто това е толкова... това е съвършено изглеждащо. Аз просто съм много впечатлен. Аз като го видях това не мога повярвам, че това е изготвено вкъщи в ето тази тавичка. В ето това там. На земята. Да, идеята ми е там, че Елизавета е, може би, Готвачка. талантливата жена на света. Я го пробвай. Дай първо да го пробваш, преди да ме хвалиш. Толкова ли е добре?